Защо решихте така да се кръстите? Ами това беше идея на моята приятелка. Общо, когато се чудихме какво точно да бъде името на групата, искахме да бъде нещо между... нещо свързано с китарата и флейтата. Първоначално мислихме да бъде Woodwind или нещо от сорта и в момента приятелката ми каза, защо да директно не е лудница, то направи една лудница е цялата работа. И така стана и групата се изписва Wood като дърво и просто добавихме едно ница накрая и станало се забавно. Игра на думи. Как решихте точно с тези два инструмента или това са инструментите, на които обикновено свирите? И може би това са инструментите, които ни доставят най-голямо удоволствие, когато ги чуем в някоя група или най-добре ни допадат. Трябва да кажем, че имате много специфичен репертуар. Повечето от парчетата, които свирите, всъщност са популярни мелодии от филми. Всъщност как ги подбирате? Ами, общо взето, ние започнахме като пародийна група. Опитваме се да правим парчета, които са забавни, смешни. Ние самите се усмиваме един вид, защото лично аз не съм флейтист, но тази флейтичка така ми е доста приятна и отделя ми доста време, нали, да се науча. И общо взето, подбирайки репертуара, избираме така и по-сериозни парчета, правим и така и балади, но на които са на различни известни групи. Имаме и наши авторски парчета, които също показваме там в нашата Facebook страница. И това е общото. Трябва да кажем, че разнообразен репертуар има дори на руски групи, забелязах класики като мелодията на Серджо Леоне. Това от вашия вкус ли идва или? Общо взето да. Харесваме различни неща и се опитваме да направим от всичко по-малко. Общо взето. Самия проект Лудница по никакъв начин не ограничава с абсурдност, точно обратното. Да. Дава ни абсолютна свобода да изразим себе си. Филмите, които харесваме, игрите компютърни, които играем, музиката, която слушаме, абсолютно всичко. Трябва да кажем, че всъщност вие се занимавате с нещо друго. Това го правите като хоби извън работно време. Абсолютно. Да, общо взето това е като отдушника на всичко останало. Общо взето гледаме всяка седмица, събота или неделя, да хванем пътя за гората, да се забием на мамата и общо взето да 3-4 часа да се посвирим и между време се записваме. Трябва да отбележим, че вие и преди това сте свирили в различни формати. Това е повод да се виждаме по-често като приятели, защото всеки има ангажименти и комбинираме много неща. Да, ние сме всъщност двамата от група Gotaji. На нас бях вокал и китара, а той беше бек вокал и китара. Общо взето така претърпяхме една метаморфоза от твърди металисти. В един момент вече сме като пенсионери на стара музика. Как избирате, казахме в гората, снимате вашите клипчета, къде са местата? Ами... За сега са тайна. Ми в Лузята, общо взето. Тръгваме на някъде, намираме едно място и казваме тук ще бъде. И заставаме и почваме да свирим там. Общо взето, където намерим спокойствието. А това, че виждам и в социалните мрежи, и в YouTube канала, че доста хора ви харесват, не мислите ли малко по-сериозно да се отнесете към тези неща, които правите? Имам предвид изяви пред публика и примерно нещо по-мащабно като клип, примерно. Ами, в последствие работим и по този въпрос. Първоначалната ни идея беше да сме изцяло интернет група, да пускаме забавни клипчета, да забавляваме хората. Но в последствие получихме страшно много отзиви от различни градове, дори от различни държави. Групите, на които правихме кавъри, група Грае, руснаците, бяха страшно удивлени от нашия кавър, който направихме на тяхна песен, която се казва Зимна сказка. Направихме и много страхотен кавър на немската група Лукъм. Те също бяха страшно очаровани от факта, че в далечна България някой им прави, нали, техен кавър, защото тези групи. Ние гледахме в интернет, няма други хора, които са пробвали да правят техни кавъри, техни парчета, са много готини групи. И общо взето на нас не се получи страхотно и групите останаха страшно доволни. Има ли песен или стил музика, която не би
била подходяща за това да, да я пресъздадете с флейтата и с китара? Абсолютно не е според. Да. Може би всеки един стил или песен може да се интерпретира по някакъв начин с флейта и с китара. За да звучи интересно. Да, все пак говорим за фолк музика, за народна музика. Може да си позволим абсолютно всякакви експерименти с абсолютно всичко. Да. А примерно български фолклор? Абсолютно, да. Даже сме, имаме идея да направим нещо точно българско фолклорно, но сега ще го запазим в тайна и чакайте за нали скоро време. Колко време отделяте за, примерно, когато решите, че ще направите някакво парче, да го изрепетирате? Преди да го запишете? Може би на самия момент става всичко. Изрепетираме 2-3 пъти, като преди това сме чули песента съвсем бегло, може да се каже. И на момента го репетираме и го записваме. Да, т.е. не отделяме време да репетираме само двамата. Всеки се слуша вкъщи песничката, събираме се и си я засвираме. Обзето не отделяме страшно много време. Така че, общо взето, всичко е едно голямо удоволствие, нали? Без много труд. Магията става на момента. Може би това е причината толкова много хора да ви харесват. Може би. Не, не е нагласен.